Господин министър на отбраната на Република България, почетният караул, чест на вашето пристигане е построен. Началник караула, старши лейтенант Волков. Отчетата. Шегуват се даже, което е добре. И има един проблем. Бързат да си ходят, но мисля, че буквално утре в другия ден един ще бъде изписан. До края на седмица другия. Добро състояние за най... Така ми хареса духа. Аз никога предварително не си пиша речи, не си намислям думички. Според ситуацията ще им кажа това, което мисля. Аз мисля, че на всеки един български воин, без значение с каква униформа, от кой вид въоръжени сили, обществото дължи благодарност и уважение. В трудните времена, в които живеем, при недоимъка в армията, да служиш във въоръжените сили на България и ги влизам. Аз бях за генерал Боцен, бяхме на учението миналия петък на специалните сили. Няма да давам квалификации кой е по-добър, но това, което видях от тези момчета, показва едно, че в армията служат хора с дух, с патриотизъм, хора, които служат не заради заплата, а служат за каузата да защитат България. Така че това са нещата, които трябва да излъчваме към армията. Защо дойдоха? Защото много често се спекулира. Като стане нещо подобно като инцидент, вината се хвърли върху войните. Истината е, че в този инцидент всички професионално са изпълнили задачите, особено спасителния екип, благодарение на които днес бяга в болницата, а не на друго место. Днешния ден посещението на министъра на отбраната и началника на отбраната включва среща с личния състав и отличаване на адмиралите, офицерите, старшините, матросите, които в продължение на 12 часа с риск за своя живот направиха така, че спасиха двама от пилотите и изпълниха блестящо своя дълг не само към родината, но дълга и към военния другар. Награждавам с награден знак за вярна служба под знамената първа степен за офицери полковник адмирал Марен Стефанов Чубенков, командир на военно формирование 54-950 Бургас. Служава Република България. Служа на Република България. Нека ви дадем да ви връча знака на Черноморските сили. Не, там е звезда.